Как мислите, дали е предпоставка увеличаването на осигуровките? Да се замислим за наш личен пенсионен фонд. Аз това нещо го говоря на моите клиенти, откакто съм започнала да работя лични финанси. В случая опасността е, че ще се увеличи плащането в сивия сектор. Ние сме свидетели на години наред подобно плащане, по-ниски осигуровки и остатъка в пликче. Тъй като и за работодателя, и за служителя се увеличава цената на осигуровката. Голямата част от осигуровката, около 15%, отива в Държавния сребърен фонд и там тя не се натрупва срещу нашето име, а отива на разходопокривен принцип за плащане на пенсиите на сегашните пенсионери. Само 5% за всички нас, които работим трета категория труд, отиват в допълнителния задължителен фонд, в нашата лична партида. Тук идва въпроса, при положение, че има опасност да се качва пенсионната възраст за напред, при положение, че раждаемостта е много занижена и продължава да бъде такава, и много от младите хора отиват да живеят и работят в чужбина, ще има ли кой да работи, за да плаща нашите пенсии? Колкото по-млад е човек, толкова по-голям диапазон има пред себе си, за да може да си събира средства и да получи доста по-голяма сума. Съответно, колкото повече време има, толкова по-малка сума на месец може да заделя. Съответно, да му остават за стандарта на живот, който води. Доста повече. Но хората, които не са направили нищо по този въпрос до сега и им остава около 10 на години до пенсия, не се колебайте, защото нямате време. Направете нещо по въпроса. Едно от тези неща са инвестиционните застраховки, за които говорим. Защо е инвестиционна, а не спестовна? Защото при инвестиционната се надхвърля инфлацията. Тоест, инфлацията не ги обезценява във времето, както при спестовната. Защо с застраховка? Защото първо, застраховката е изключително ценна за всеки един от нас, като за живот и здраве, с допълнителни покрития. Срещу нашата възраст се изчислява застрахователна сума за събитие. И второ, като комбинация, инвестиционната част плюс застрахователната по закон е социална програма, която гласи, че тази сума пари, която ние си заделяме и събираме, плюс печалбата, са несеквестируеми. Или това означава, че никой по никакъв повод не може да ги запорира принудително, независимо от повода, от случая, както банковите сметки. Освен това, можем да ползваме данъчни облекчения официално. Размера на вноската намаляваме данъка общ доход и случва се бенефициент, който ще унаследи парите в случай, че ние не ги вземем на финала. Който желая да се консултира по този въпрос с мен, може да ми пише. Ще отговоря на всички въпроси. Имайте предвид, че от 1 януари всяка година всички ние ставаме с 1 година по-възрастни и застраховката се изчислява върху нашата възраст. Тоест по-малко пари ще ни дават за нашата възраст, тъй като колкото сме по-възрастни, толкова сме по-рискови. Който иска да се възползва от моите съвети, от моята компетенция, да ми се обади, да ми пише. Насреща се. Благодаря ви.